Здравейте, господин. Аз има единственото нещо, аз вчера говорих с сина. Вчера бях нападнат от охраната и отишък с сина. Общо което ужасно беше отношението ми от сега. Предполагам, знаете, че на основание член 13 алинея 2 от законодателното право на публично място обществени служители с некомерциална цел, в случая за прокуратурата, имам право да снимам, нали? Знаете, Нямате право да снимате. има закон, вашите не важат. Добре, така не, че в момента лицето ви не се виждат и ще си да разгледава Мария. Значи вчера в 16:40 да имате там и по-добре. Нали 16:40 или нещо ще има от трети. Барихте на горещата линия, обаче не ми обърната го. Бях нападнат от полицейки назад с горизонт. Те вчера са били други. Нали, говорим и нещо, аз първоначално писах за познатия ман и ме стигнала на ескалатора, е така легна върху мен с грабчина, почна ми крещи. Аз бях с слушалките на главата и викам, горе в телефон, викам, това не затворите. Ако искате викайте полицията, ще го изпълня. Така не, че положението е сериозно, ще има дело. Понеже сте обратно с мен, не сме с това. И наясно ли сте, че няма право да ме аудитиране вътре в закона на джобовете? Върха беше като ми бръкна в газ. Каза, тук е тестото. Викам, дигал съм картина в този програма, който е дискриминация и така два пъти. Значи разбирам, човека може да ме някакви странни въпроси, обаче има няма да осъща. Върна се и вика, да видим сега, заместник министър Фидял, идва в професионална така в кръстова ръцете, като кълбой. Внимайте как говорите. Аз викам, не, нормално ли ти нещо така да говорите, така ще не чуя. И не ми помогна, викам, добре, видях го подготовката, аз си тръгвам и директно си издавам. Разбирам, че имате някакви правила, които ги е писал не юрист, но всичко, което противоречи на закона, е незаконно. И нищожно. В смисъл, че ако нямаш този закон, който ви спират медицина, нямаше да може да се вършат работа. Всеки ще каже, нямаш право да ме снимаш. Не съм запозната с случая, господин, от вчера. Почивах, сега ще информирам отдела, ще видим, ще изискват записи от камери и така. Аз не мога да направя нещо повече. Показах му касовите бележки, че съм редовен клиент и всеки един има и той така отвърна, но ще спрем. И това е пето нападение в рамките на 2 години. Виждал съм и на други. Значи идвам при вас, защото на отдела съм пращал всичко, нали, час, дата, филми и не се обаждал повече. Нали, дал съм вече парите, не съм интересен повече. Не мога да помогна повече. Мога ли да знам кога е на смяна, то се знам? Ако е тук, може да го извикате да покажа информацията. Не, почирам днес. Няма как да го... Господине, вашия колега, знаете ли го за който говорим кога е на смяна? В принцип, се знаят, кои са били вчера на работа, но не знам за кой от тримата става въпрос. Пише Милко Митев или нещо такова със светли очи, един човек висок. И по принцип, значи по закона за частната охранителна дейност има, нали, така, едно от нещата е трябва да се извърши учтиво, без накаране достоинство. В момента, в който нещо го няма, проверка става незаконна. И викам, добре, хайде на добра воля. Разбирам, че сте афектирани, разбирам, не съм... Ако легне върху вас непознат мъж и ви бръкне, как ще се почувствате? Естествено. Направо не можах да повярвам, че нямах и къде избягам. Той става и тук на публичното унижение е забранено от закон Европейска конвенция на правата на човека. Значи треперил съм цяла нощ и имам изпит да правя. Първо, аз не съм беден даже изобщо. Мраз имат 5-цифрен дом. Има много спекулации, има много кражби, има много... Каква кражба може да има стои нещо, като излизат хора с големи чанти? Значи, аз ви казвам по принцип. Имаме много кражби. Значи, каквито кражби има, има си закон, има си полиция. Да, идва полиция. Аз казах, исках да бъде извикана полицията и ми се отказа. Не мога да кажа нищо повече. Надявам се, че ще бъдат изискани записите от камерите, защото предния път имате, само че той вече не работи при вас. Хвърих при Калоян, какъв беше предния път, но знам, че вече не е при вас. Не знам кой е новия, при който трябва отиде на същото място, там ли зад училище Иварелски в Вакома. Виваком? Където е Вакома, там, нали там е централата, зад училище Иварелски в другия лево, на Шела. Централата не покрива. За охраната. За охраната не мога да ви кажа. Другия ми въпрос е как мога да намеря оригиналния
регионалния менеджер за всички, защото предния път бях нападнат пред него, човека се извини и той случай ще се го спомни, само че става въпрос за друг идол. Едно момче, което беше много късо постригано и не го питах как се казва. Не мога Как да мога да кажа го регионалния менеджер, как може да го намерите, нито имам право телефони да давам. Имаме си клиентска линия, може да звъните там, Звънна да вече, изкажете въпросите, може да се обърнете към полиция. Каквото решите може да направите. Аз няма как да ви дам телефони на управите. Телефона на управителя го пише на магазина, също и името му. Да, пропусна съм, ще се обаря на него. Добре. Това е. Друго не Благодарим мога да госпожа Лека работа.